Теди, тук се сещам каква блестяща от супервизиите. Всъщност ние оттам още повече се залепихме. Сега Да, се сещам в супервизиите каква вау, брилянтна констелация ми направихте с тая змия, дето аз бях съшашна тук вкъщи. Защо идва, какво значи, какво идва да ми покаже. И точно всъщност, така. както и да го завърти човека, това са пак връзката с корените. Какво аз съм решил Един да взема от този живот до тук и как да направя следващата крачка. И когато в момента осъзнах, че след като съм в такава една фаза на развитие, на следваща правилна крачка, на кой е човек, коя е моята група, че аз на немски има едно такова понятие в Гензе Блюмхен, Цустрален де Розе. Един вид, нали, от малката скромна маргаритка да бъда тая блестяща роза, червена роза. Защо роза? Защото баба Бог да я прости, в двор имахме една огромна пълзяща роза, дето целият двор прегръщаше буквално. И нас цял живот ни преследват тия детски. Преследват. Ние сме цял живот благословени от детските спомени, от детските впечатления, от детските чувства. И ако аз до ден днешен си спомням, че моите баба Лика ходеше цял живот боса и аз, ако съм осъзнала, че мен цял живот ме е било страх от змиите и едва ли не този страх се оказа, че съм го имала от баба ми Лика, Бог да я прости, Ти напукна смята, че всичко ти тази. е... Да, сега като се спомням, наистина настръхвам, като си спомня, че тя напукна всичко, цял живот ходеше боса. Да сбираме бабърък, да сбираме там круш или орех или какво е се на време. Но ние сме безусловно е, изключително свързани с нашия род. Въпрос е какво ще вземем оттам, в какво ще го превърнем, на кого, какво по-нататък ще дадем. Ще реша ли аз да съм от любов, от вяра в мене, от оптимизъм, от влюбеност в живота, дяволска работа, да си го кажем, да ми е пълно на душата, да дойда в България, да се хвана на хорото, да имам общество от хора, да ми е хубаво, да хора, от които да имаме наши теми, да си напълним душата, да дойдем, да се съберем, да играем хоро, каквото и ще да е. Къде са ми ресурсите? Какво е това, което ме зарежда, ме кара да летя? И това е нещото, което ми дава смелост за следващата правилна крачка. Много вярвам, че има повече хора, които ни гледат тук и сега и имат много спонтанни въпроси, които дали ще ни ги зададат сега или после да ни напишат. Аз съм убедена, че и аз и ти двете с много обич ще им отговорим на всяка една питанка, която дойде.